Какво значи лицева йога всъщност? Това е много добър въпрос, защото, честно казано, и аз дълго време имах напълно грешна представа какво е лицева йога. Когато за първи път го чух, си представях някакви странни физиономии, кривене пред огледалото и неща, които изглеждат по-скоро смешно, отколкото полезно. А реално лицевата йога няма нищо общо с това. Най-просто казано, това са упражнения за лицето, както има упражнения за тялото. Под кожата ни има мускули и с времето, ако не ги използваме, те губят тонус, а лицето започва да изглежда по-уморено и по-отпуснато, дори кожата да е по-добре. Лицевата йога всъщност означава да активираш тези мускули по правилния начин, не да ги разтягаш на случайен принцип, а да ги движиш контролирано, заедно с фасцията и кръвообращението. При FaceLab това е подредена като ясна рутина. Не е прави каквото усетиш, а ти показва кое движение за какво е и защо се прави точно така. И важното е, че не замесва кремовете или друга грижа, по-скоро ги допълва, защото кожата ти изглежда по-жива, когато има тонус под нея. Така че лицевата йога не е нищо странно. Просто е начин да се грижиш за лицето си по-цялостно, не само отгоре. Ако ти е любопитно как точно изглежда това на практика, може да видиш програмата на FaceLab в сайта им. Линкът е долу.